Ние оставяме на тема тенис. Днес за четвърта година на Националния тенис център Борисовата градина се проведе празник за деца аутисти. От репортажа на Диляна Соколова и оператора Калин Живков ще научите повече за проблемите на аутистите и техните семейства и за ползите от тенис заниманията. Родителите на деца с аутизъм имат притеснение, че когато се опитват да ги водят на спортове, където са типични деца, детето им се откроява, другите деца не го приемат, то се притеснява, поведението е неприемливо, разбира се, което е общо между всички деца от аутистичния спектър, независимо колко висок интелект им или нисък. И затова инициативата е изключително полезна. Още по-хубавото, че от миналата година Федерацията по тенис предложиха устойчива инициатива и ежеседмично правят благотворително занимание за деца с аутизъм. Така че всяка инициатива, която е насочена към повишаване качеството на живот на хората с аутизъм, на децата, на родителите им, защото аутизма променя живота на цялото семейство, всъщност подпомага и падане на стигмата, което е една малка стъпчица към по-достоен живот. Това е един проблем на общественото здраве. Много сериозен вече, защото децата с аутизъм са може би около 80 хиляди. Все още няма регистър, който да е официален, обаче 80 хиляди деца, това са страшно много. Големите крачки, които се направиха, че тези деца, примерно, вече могат да ходят заедно с другите на училище. Хората вече знаят какъв е този проблем и не реагират с потреси, с ужаси, с отхвърляне и с неразбиране. А аз съм и лекар на всичкото отгоре и се надявам хората да ми вярват, като им казвам някои неща публично, свързани с аутизма, примерно, че децата са аутисти, често с по-висок интелект от общата маса хора и са едно богатство за обществото, защото мисленето им е съвсем различно от нашето. Те могат да се вглъбят в едно нещо, да го изпипат до перфекционизъм. Така ли е? Виждаш ли го това на корта? Има нещо такова, да, и ние се опитваме да намерим точно тези деца, които ще им хареса и ще успеят да задържат вниманието си върху тенис. И защо не да продължат и като състезатели за бъдеще. Правим го с голямо желание, удоволствие, съвместно с Федерацията по тенис, разбира се, за поредна година. Случва се винаги слънчево време и се превръща наистина в един празник на тениса за децата аутисти, които традиционно всяка неделя провеждат своите занимания. Тенис център осигурява базата и треньорите, така че да може те безвъзмездно да напредват. Истината е, че се завързват приятелства, което е много ценно и педагозите от ресурсните центрове констатират, че наистина това е голям плюс за децата. А ние пък използваме празника и за още една наша инициатива. Съвместно с сайта Тенис24 имаше един конкурс за деца, които рисуваха на темата тенис. Победителите са от град Попово, които специално са дошли днес и също ще бъдат наградени. Така че днес е малкият 1 юни, ако трябва така да кажем, на тенис центъра.